Здравейте в следващия епизод на кариерата ми с ЦСКА. След победата с 2 на 0 като домакин на Карабах в плейофите на Шампионската лига, предстои гостуване и най-вероятно доста голям шанс да се класираме за групите на Шампионската лига при стеклите се обстоятелства с доста късмет при жребия, не толкова силни съперници и доста добра игра все пак от наша страна, използвайки само българи в състава си. Преди това ще имаме матч с новака в А група, който е по-известен като авиаторите. Този измислен бор ми се искаше да ги победя с доста голям резултат, но тъй като предстои влизане в групите на Шампионска лига, този шанс не трябва да се изпуска, затова излизам с резервите срещу тях и се надявам, че поне ще успеем да ги победим. Като единствено Владо Стоянов на вратата е титуляра от дясно защита Александър Бучков. Тук Смолински напредна добре като дясно крило и доспа за ЦСКА в 15-та минута. Ще успее ли вече в 16-та Ахмед Ахметов да я вкара? Засилва се. Да видим ще успее ли. И не, за жалост Наумов хваща доспата. Топката е изчистена в корнер и предстои корнер за ЦСКА. Резултат остава непроменен. След тази спусната доспа от Ахмедов, Митков центрира от корнера. Гълбов отръмва над вратата. Става и Бучков дясно крило. Чурбаджийски Гълбов в центъра на защитата. Симеон Чатов, ляв защитник. Ценов и Алпай Рамадан в центъра на терена. Юноши на ЦСКА. Смолински дясно крило. Митко Митков ляво. И Ахмед Ахмедов зад нападателя. Томислав Руданов. Сега тук Гущеров изведен на контратака. Почти сам ще вратара. Забави се. Настигнаха го много наши защитници. Удара му е слаб в ръцете на Стоянов. Първото по време все още не е завършило, но резултата е 0 на 0. Пучков тук не е лошо, но и леко неточно. Въпреки това Смолински центрира, не успя. Гущеров отново взема топката, пробва контратака, минава през един от нашите защитници, но удара му е доста слаб и доста безмислено толкова далече. Безмислен като целият отбор, срещу когото сме се изправили. 8 на 5 удара, 3 на 3 в очертанията на вратата, 0 на 0 е резултата. Ако се запази така, резултатът ще трябва да пусне и Мартин Камбуров и някой друг от титулярите. Не бяхме доволни на почивката от играчите. Все пак трябва да ги победим тези. Ето Камбуров влиза. Заменя Ахмедов, който изпусна доспата и не се представя добре зад нападателя. Затова Камбуров го вкарва на него място, но като нападателът на София Рено ще мине зад него да играе като плеймейкър за отбора. Сега и Митко Митков сменяме, като слагаме Мартин Смолински отляво, а Мартин Минчев като резерв влиза да играе като дясно крило. И именно Минчев подхваща тук тази атака, центрира Смолински и гол за ЦСКА в 69-та минута. Но не, гол е отменен. 75-та минута, има фаул за ЦСКА, Томислав Иванов ще го изпълнява, доста добра позиция. Удар и гол! 1 на 0 за ЦСКА в 76-та минута и 21-та секунда. Смолински успява да вкара гола. Той отклони топката, която беше отправена от Томислав Йорданов. Ето виждате с глава и я направи, и направи вратаря на авиаторите безпомощен. 1 на 0 за ЦСКА. Край на матча. Смолински е контузен и го сменяме с Сендончев. И резултат остава 1 на 0. Успяхме да ги победим 16 на 9 удара и само 1 на 0. Но все пак сме доволни, тъй като с втория състав успяхме да ги победим. Чатов също излиза контузен от този матч. Черноморец са победили Левски като гости. Водогорците губят, което е много добре за нас. Но сега предстои много по-важен матч. Стоянов на вратата, Торицов десен защитник, Кантов, Чурбаджийски център на защитата, Лясков ляв защитник, Малинов и Бауренски център на терена, Минчев и Асен Дончев по крилата съответно от ясно и от ляво, Андрея Руданов зад нападателя Мартин Камбуров. Матч реванш от плейофите за влизане в групите на Шампионската лига срещу Карабах. Като гости в първия матч успяхме да победим 2 на 0, доста добра игра пред целия матч за нашия отбор. Накрая Карабах имаха шанс да вкарат, да намалят резултата от една контратака, но не успяха. Тук Чурбаджийски в 37-та минута пропуска след центриране от корнер да вкара. 54 на 46% воден топката, 10 на 2 удара само. Играта отново е в наша
полза, но 0-0 е само резултата, затова не сме доволни и го казваме на играчите, тъй като пред един 13 вече на 2 удара трябва да вкараме гол, трябва ние да поведем. Центриране обаче 1-0 за Карабах. Третия си удар и втори в очертанията на вратата вкарват за 1-0 в 56-та минута. Бяха оставили нашите играчи сам човек в наказателното поле при това центриране. Лошо построяване и 1-0 за Карабах. Те имат 3 удара и 2 в очертанията на вратата. Центриране от корнер. Разбъркване, чистим от гол линията. И за сега опасността е премина, но само за малко, тъй като отново Карабах владее топката. Ние имаме 14 удара, само 3 в очертанията на вратата. От този корнер отново Чурбоджийски не успява да вкара, да свали топката във вратата. Балнески сега извежда Дончев. Ще успее ли да направи нещо по-интересно? Подава към Малинов. Той се засуети, топката му отнета. Контратака за Карабах. Колко лоша контратака. Стамщо вратара. Чурбаджийски с прекрасна намеса. В последния момент успя да настигне играча и със шпагат да избие топката в корнер. Карабах са укрилени, че имат шанс да изравнат общия резултат и да вкарат матча в продължение. Корнер. Удара им е неточен и излиза извън вратата. Време е за някакви смени да направим. Андрея Данов го смениме с Адаша му по фамилия Тонислав Ферданов. И да освежим малко халфовата линия, тъй като почнахме да изоставаме и да ни настигат в положението. Те не са дори и два пъти по-малко от нашите, но все пак Антов тук пропусна след този фаул 90-та минута. Да направим смяна вече и да бавим времето. Митко Митков на мястото на Асен Дончев. Торицов изпълнява този тъч към Томислав Йорданов. Иван Торицов успя да запази топката в негово владение и подаде към Малинов. Отново Торицов с топката напредва. Ще успее ли да центрира? Не, връща към Минчев. Той към Малинов. Той с центриране. Топката избита обаче и Балнески успява да я запази в наше владение с добро позициониране. Лясков и Балнески се разменят пасове и Лясков изведе много добре тук. Той трябва да центрира. Подава към Митков. Той към Минчев и резултата е 1-1 в 91-та минута, почти 92-та. Изравняваме и общия резултат става 3-1, тук вече със сигурност се класираме за групите на Шампионската лига. Уникално постижение още от първия път да успеем да се класираме за групите на Шампионската лига, тъй като използвам само българи. И успяхме, макар и да имахме късмет с малко по-лесни съперници, примерно Карабах, успяха да победят Олимпиакос. И по този начин играем срещу тях, иначе трябваше срещу Олимпиакос да играем, който беше доста по-труден съперник. 20 на 7 удара имаме, а резултатът е само 1-1. Не сме доволни от този резултат, тук трябваше да победим отново и в реванша. Ето виждате Порто, ЦСКА, Москва са другите отбори, които са се класирали в този ден за Шампионската лига. Най-важното е, че 29,82 милиона лева влизат в кастина от клуба. Естествено, те няма да са дадени за трансфери, но все пак клуба ще е в добро финансово състояние. С най-ниския коефициент сме при жребия. Направо всички отбори наведнъж, че нямам търпение да ги чакам. Охо, Барселона и Арсенал в групата, също и ЦСКА Москва, армейско дерби с ЦСКА Москва, с артилеристите от Лондон и Барселона, с които няма смисъл да ги коментираме. Казвам на Бодуров да накара Тодор Неделев да дойде в ЦСКА отново, да го прикани чрез пресата, да видим каква ще е реакцията. Неделев всъщност този път не казва, не отрича въобще, че не е заинтересован и не иска да дойде. Затова да видим дали ще успее да дойде. Това е последната оферта, която сме отправили към Ботев. Те са приели, приемате и сега, но Неделев до сега не искаше да започне преговори с ЦСКА. Тук иска вече да започне преговори. Нали ще успеем да видим. Иска увеличение на заплатата, доста по-голяма да му е в сравнение с това, което получава Ботев. Няма много да се церемоним. Нека да остава. Иска 9500 лева на седмица. Правим ги да бъдат 10. Увеличаваме срока на контракта на 5 години вместо 4. Намаляме някои другите изисквания. И Неделя ще бъде играч на ЦСКА в групите на Шампионската лига. Очаквайте следващия епизод. Благодаря и за вниманието.